Влязох за една единствена палитра и това са почти 900 лева по-късно. Какво купува един собственик на Академия за гримьори от Sephora за 900 лева? Да, наистина влязох само заради ето тази палитра на Наташа Денона, около която се заформи и голяма драма, но за нея ще ви разкажа в отделно видео, понеже се заслужава. Това е нейната златна палитра, която открих много трудно. Искам я от няколко месеца. Не успях да я намеря никъде по магазините. На цена от около 150 лева, 152, нещо такова. Първия магазин, в който влязох, не я открих, затова реших да се издобия и с още някои неща. Взех ето тази палитрачка на Makeup by Mario, тъй като отдавна искам да я тествам. Тя също е на цена около 120 лева, мисля, че. Много практична гримьорска палитра, мъничка, само с матови нюанси и е must have за всеки един гримьор. Следващото нещо, на което се спрях, отново нова марка, която не съм тествала. Това е фондютена на House Labs на марката на Lady Gaga и в момента това е най-популярният фондю. Всеки от който е на цена от 95 лева, 100 и 200, неутрални нюанси. За тест винаги вземам по 2 нюанса, не повече. Ето това е самия фондютен. Този хайлайтер привлече също вниманието ми. Цената му е 91 лева. Много красив, прасковен нюанс. Доста голяма опаковка, между другото. Другото нещо, което се взех, е още една пудра на Huda Beauty, понеже имам една. Нейната цена е 80 лева, най-вайрал пудрата. Два коректора също ми привлякоха вниманието на марката на Sephora Collections. Best Skin Ever. Мисля, че около 30 няколко лева бяха, 32 или нещо от сорта. Отново съм взела два нюанса, неутрални. Ще ги тествам и ще видим как ще се представят. На Sephora Collection също така взех и два молива. Е 12 фрапучино, други е 02. И както виждате са много сходни, почти еднакви, но за моливите специално аз харесвам универсални цветове, които са подходящи за всеки тип червил и това е в ето тази нюд кафявата гама. На ръката си ги слочнах в магазина, бяха много издръжливи. Мисля, че цената е около 20 лева на един молив. Другата марка, която не съм тествала до сега и отдавна искам да тествам, е тази на Rare Beauty. Взех два техни продукта, като единия естествено е течния им руж в цвят Happy. Неговата цена е около 60 лева. Мисля, че ако не се лъжа. Ето това е цвета Happy. Аз обичам такива нюанси, които не са нито много розови, нито много оранжеви. Доста е пигментиран. Трябва доста да се внимава с него. Много ми харесват опаковките. Другото, на което се спрях, е ето този течен бронзър, контур, по-скоро аз го наричам, като доста тъмен нюанс и малко по-топличък, понеже по-светлите бяха много студени. Аз не харесвам студени нюанси за контур. Сега ще го слочна. Ето и как се разнася. Много ми харесва. Цената му е 67 лева. Момичета, какво мислите? Оправдана ли е моята покупка за близо 900 лева, при условие, че влязох само за една палитра, но се надявам и вие като дами да ме разберете. Пишете в коментарите дали според вас е оправдан този огромен харч. Последвайте ме и до скоро!